Днес ще играем стила Brave Road, като винаги. След 2 минути почва евента. Така. Дано да имаме много късмет. Да, купих се днес. Добре. След 3 минути и тогава. Той евент почва на това ще го това след 3 минути. Добре, лямтък. Тук ще поизчакам търпеливо. Да. Лари-ли, лари-лари-ли. Никога няма да намеря тайния магазин. Ще трябва да напусна работата си в полицията. Нещо пък пане, нещо пък тах. Имаме важна информация за вас. Като изкача. Да. Наистина? Ще ми покажете ли? Да, за да стигнете до там, трябва да Най-сетне. този бутон. Ли, лари, лара. Комо, не е готин. Ако няма Нобини Сантонини. Поне по-добро от Нобини Пицинини. За това добро, Амелка. Твоят магазин е твърде опасен. Охо, ще остана 50 секунди. Нямам търпение. 10 души пострадаха днес и всички те са купували стоки от вашия магазин. Не можете да бъде. Верно, Амелка. След 2 минути е готово. Йорбес. Че са толкова опасни. Откъде ги взе? Една стара вещица ми ги изпрати безплатно. Безплатно. Нищо чудно, че са прокълнати. Колко секунди? Ми унищожат всички стоки. А що се отнася до вас? Готова съм да отида в затвора. Прощавам ти за първи път. Наистина ли ще ме пуснете? Обещах на приятелите ти, че ще те пусна. Оле, боже, остават 10 секунди. А сега трябва да напуснете тази стая. Нямам търпение. Сигурно ли си, че не си ми обидена? Да, издадохме ти магазина. Няма страшно. Вече Почна. освен това направих много пари от чипс. Така че черпя всички с пица и кока-кола. Година безплатна храна. Чакай, но ти спечели тези пари от нас. Като ти на... Нянито, what? Готино. Аз го имах. Аз би така не се го имам, но ще се го купя. Харесали нашето видео, сложете лайк и се абонирайте за канала. И кликнете на камбанката за Късмет дано да има момент да се появи. всички. Много търпение. То вчера беше безплатно първия път безплатно за машината да отвориш първи път. И на 13 декември, оле бога. Искам да имам Шиклитерина или Сиксеван. Дали имам сега тук късмет, Уф. Лавака тук ще се появи. Банани с пиквинчето. Лавака. ОМГ. Ще сложа в машината. И отивам да крада от другите. Чао!